Здравейте, аз съм AJ53. Сега ще ви покажа как се прави една хубава смес за ръце. Първо, трябва ви препарат. По-добре натиснете 4 пъти, за да е хубаво. После ви трябва един прах. Не слагайте прекалено много, за да не стане супер много. После ви трябва точно такава малка четка. Точно такава, не каквато и да е, но все пак трябва да се разбърка хубаво. Явно ми трябва още малко. Така. Разбъркваме хубаво. После трябва да стане леко розова. След това слагаме още един, но по-лилав. Така. Слагаме отново прах. Но не е какъв да е прах, а такъв. Хора, не си мислете, че това е за пране на дрехи. После хубаво пак разбърквате. Ама много хубаво трябва да го разбъркате. И трябва да стане точно така. И може да си го сипете в тубичка и вече да смияте ръцете с него. Довиждане от мен, AJD. И коментирайте ми клипа и ми давайте абонати. Довиждане!